Къде я изложи бата? Разкажи. Ей! О, това всъщност са красиви картини. Не съм сигурна на кой жена. Са страшно красиви картини. Можем да стана с портрети. Ага. Отново портрети, хубави композиции. Това е натюрморт, ево. Какво е натюрморт? Композиция, бе? Животни. А, виж мост. Willing to be in the view. Добре. Тези картини не са толкова хубави, колкото изглеждаха. Къде си имаш нещо в косата, имаш някакъв парцел, стой. Уния, кринч, фейсбук рисунки. Не, малко ме дава. Чекай се да смихни се за нея. Life of the Soul. Не знам. Я. Това е яко, да. Вижте, вече има лица по него. Добре. Много ли те радват лицата? За всичко, което знам за теста, това сте вие. Това също са готини картини. Далеч. Добре, дявам, почвайте така. Става. Колко ще усмея, бе? Добре. Ти снимали се за класните да зайчите си тук. Не. Ето тук виж. Ми да, ти го очакваш. Забаваш ли се? Спирана? Ми. За това. Не знам. Все нас вино ли? Красиво. Антонио. Ние сме все още тук, класната пита. Ева, какво мислиш за галерията? Ева, стой! Падаха ми гащи! Минимализирани, но също така много реалистично, да рече. Имаше хубаво религиозно изкуство с експресионизъм. Ще ме младичам. Махни, бе! И малко sci-fi неща там. Много ми хареса, беше много хубаво. Какво означава sci-fi? Обясни ни. Научна фантастика. Но наистина беше много хубаво. Цените малко бяха outrageous. Какво означава outrageous? Sorry, I'm in my Britanera, sorry.